Стой, Фреда, не бой се. Не бой се. Не. Чакай, ще го изрежа. Само. Искам да видя бълхи. Чакай. Не се бой. Не бой. Я гледай. Деде Мацо. Как ти ще влезеш, чакай. Я разровичкай тук малко козината да видим какво става. Я, чакай. Тук са, в тази страна. Чакай в федър план. Я разровичкай още малко да се видят други. По-нагоре към гърба е тук. Чш.